центъра на Бургас, непосредствено до пресечката между улиците Александровска и Васил Левски, се намира предизборната шатра на коалиция Патриоти за Валери Симеонов, НФСБ и СЕК. Ивайло Вагенщайн, общински съветник в Бургас и кандидат за евроизборите под номер 105 в листата на Патриотичната коалиция, подкани жителите на града да посетят шатрата. Шатрата е от 9 до 18. Всеки, който прояви интерес да запознае с дейността на партията, с всичко, което е свършено до момента, а не толкова с това какво обещаваме и какво ще направим в бъдещето време, нека да заповядат. Нашите сътрудници ще ги обслужат. Вагенщайн призова хората на 26 май да гласуват с бюлетина номер 1. Призовавам с номер 1 в бюлетината хората да подкрепят истински родолюбиви патриоти. Патриотът от Бургас припомни колко важни са изборите за Европарламент за българската политика. Пък аз виждам около нас страшно много хора, които, как да кажа, ако са далеч по-активни и по-мобилизирани, това ще стопи влиянието на турските гласове, които идват от протурските партии. Така че за нашата политика това е жизнено важно, определящо и смятам, че проевропейски. На 23 май в четвъртък кандидатите от листата на коалиция Патриоти за Валери Симеонов ще закрият кампанията. Официалната програма ще започне от 18:30 в спортна зала Бойчо Брънзов. Купуването и продаването на гласове – престъпление.